Hi, what language you speaking? Bulgarian. Тенев, Преслав. Да, бивша на Дея. Димитрова, която видяхме днес. То този ли? Защо гривата му е такава? Какво? Защо гривата му е такава? Не питай, отдавна е така. Човек, наистина не си спомням коя си. Аз с Александра Серафимова не познавам. Ти не ме познаваш, ама аз те знам от Любомир. От кой Любомир? Кой за Бога сега е Любомир? Ей, мамка му! You are pretty, thank you. Your teeth make you so cute. Не, Георгиев. От Павликени ли си, бе? Вика, че сте се занимавали. Не сме се занимавали, пича, брат. 1 година не спря през месец. Не, нямаше през месец, през 2 дена ми звънеше. Сега ми звъни през 1-2 седмиците и да ма чуи. И постоянно иска да излизаме. Аз не искам. И така за вече почти 2 години ще станат. Така и никога не се видяхме. Той ми снима как е да спирката до вкъщи. Майко, той баз забиля. Знам, човек, не желая да комуникирам с този пич. Аз не, че съм много по-бърза, ама... Няма как да стане, не. Да. Но коя е Александра, няма да разберем. Не съм обещана, ще взимам, защото баща ми, в принцип, ако ще се ходиш да свечи в последния момент. Второ, Валентиното е в Горна, да. Нашия луна парк... Ти нали си от Търнов, да. Е в Горна, Велико Търново. Пишмана. Зависи дали ми послушате баща си. Аз в момента уча там в кое даскал си, кой набор си. Може би септември при майка В си. езиковата. Кой набор си? Само пишмана, да, точно така. Тая Велкова. До 5 минути ще... Добре. Радвам се. Да носа по-малко. Какво? 5 минути ще се изпразни. Секс. Нека стана 10. Тихо, че ти ще ми такова... И аз какво съм казала? Нека стана 10. Такива думички не може. Ей, как е Илинка? Зле. Тя никога не е била добре. Пита за мене, бе. Ох, супер си. Кой се интересува как съм? Йонито. Абе, ей! Да има. Няма да говориш, ти да има. Какво? Аз попитах кой се интересува как съм? Оле, човек! Защо му боли толкова много тук? Оле, ужас. Майко, ще подея. За мама дете. Аз те бях последвала в Инста. Може кой набор си, може да се сетя коя си. Как ти първото име чака? Видяхте на пишмана. Човек, добре, ама наистина не те познавам. 011. Охо! Hello. 011. Велкова. Как ти първото име, бе? Познаваш ли Константин? Цанков ли? Коцето. Василена. Мале, нищо не ми говори. Ти ме е много познат. Много ми е познато, ама нищо не ми говори. Майка му да има. 011. Езикова. Ама е от Павликени. Няма откъде да я знаеш. Познато ми шо... Абе, не се ли занимаваш с Тихомир? Не, май не беше тя. Някаква друга ми каза Любомир. Да, той се занимава с някаква от Павликени. Да, не го казвам. Може. Не знам, забравила съм. Не кафетоя. Добре, не си ти. Помня, че Любомир ми беше казвал, че един познат се занимава с някаква от Павликени. Ама не помня. Беше в класа ни за малко и се махна. 012 ли си? Че коя си? Как се казваш та с кадровата коса? Не е тя. Коя? Та с много кадровата коса на Теодор бившата. Не е тя, нали? Тя е Светлосара ли? Светослава. Александра Серафимова. Наистина не си спомням коя е. Сетих се откъде си, ама не те знам. Аз половината ви клас не знам как се казват аз. Само с Марийка и с
Само с нея говорих. И там от другия клас. Джордано ме последва в Инстаграм. Джорджи! Ричард! Не си ли надаскал? Някой иска да ми сентни месец, аз си дай телефона. Не си ли надаскал? Не свърших. Преди час и половина. Може да ми дадеш телефончето? Може да си дадеш телефончето. Да си вляза в профила, защото някой се опитва да ми сентне меседж. Хелео, Серджи! Абе, защо му го такова? Така, чакай да му апрувна коментарчето. Тошка ми написа, пък то го такова. 94 човека имам, аз съм известна. Мишо Минчев, кой е? Не го познаваме добре. Аз ти бях писала. От Инстаграм сега. Дай! Дай, бе! Стига муча, че ми смъкнаха 20 човека. От 69 просто станаха на 77. Не ми дава да Моята вляза. линка, що? Дай ми вече. Чувай да пишеш думички по инглиш. Аз ето ти писах за Любомир. Да, бе, тъс в Василена. Имам работа. Чакай. Лайкнах ти го. Чакай, на фоллбак си ми да. Откъде си познаваш с Диовена? Че 0-10 ли беше? Не, 0-11 съм. Що на 0-10 ли ти изглежда? Ти те застарял. Тя е от моя клас. Те или? Утре да й пратиш много поздрави. Дявол. Дявол. То там няма такива работи. Там сме next level. Гъбях, що? Коя си ти? Що питаш? Адрес, нещо? Връщам. Какво връщаш? Повръщаш ли? Псуване на класи. Хора, имам аутизъм, ама си още мама не ми дава да го докажа. Аз ви казвам, аз съм болна. Аз не си развивам нормално. Точно така не ми говори. Не ти, бе. Серджи се махна. Просто ми написа Тошка и изчезна. Аз му писах да прати поздрави на Сашка и той ми отговори сигурно за час и половина и ми написа късно. Не помня на кой, на Евгений бях обяснявала, ама за някакъв много досаден. Че иска да тръгвам и Евгений реплей. Да, трябва ми жълта книжка. Казах на мама да ми изкара жълта книжка. Даже май още има скриншот на стария ми телефон, Евгений на реплей ми пише. Виж сега, аз имам една идея. Пишеш му От черпака съм. Пишеш му 1-2 или му пишеш 3-2 и той като ти напише 1 или 3 и го блокира. Що? Защото 3-2-1 и той 3-2. Добро. Получило му се. И блокира ли го? Или той не си написа 3-2? Не, аз не го Аз имам приятелки оттам. Аз пак нямам.